4-4-2 във Враца ли е снимана? Да. Yes, baby! Yes, baby! Значи видях как по стълбите на Варино стълбище, входа на дискотеката, в дискотеката вкараха магаре. Не, вика, да. Задръж ги един въпрос. 50 хиляди да останеш с мене. Къде? Та вечер. Защото много някак си ми се допуши, всеки път казвам, няма да пуша в ефир, за да не възпитавам поколението. Абе, какъв ефир е това, бе? Няма ли ефир, бе? Няма ефир тука. Абе, как да няма ефир? Гледате в Майами, ни се обади. Здравей, другата... Здравей, специално за моите хора в Майами. Пиарка Ани Каваджиан в момента там и каза, че хората в... В Майами. Кабел нали немате, бе? Флорида гледат Тото и капките. Да са живи и здрави, а когато Тото е в капките, представи си тогава какво става. Искам само да те питам рейтинга. Неща, които са наистина фундаментални за мене. И аз съм за първ път имам възможността в живота си да поговоря с човек от този стил и той да бъде откровен с мен, защото Фики ми е бил на гости, той ми е приятел. Не знам дали са били откровени. Искам сега честно да ми кажеш. Има ли от тези митове, които се говорят за поп-фолк изпълнителките, истина в тях и не ми казвай конкретно, за някой конкретно има? Конкретно за кой? За кой мит? Да. За кой мит? Всичките са мити. Много важно да са мити. Ей, това не може да бъде доказано. Са по дискотеките сложно. А, така. За какво говориш конкретно? За консумация? За хубав секс въпрос. С... Благодаря ти за този въпрос. Да. Еми нещо, питаш митове. Да, това са митове, които никога никой всеки избягва като пчела. За това нещо е глупаво да казваш твърдение, ако не си свидетел на нещо и ако не мога да ти извада в телефона си снимка да ти покажа, че някой е правил секс с някой. Свидетел ли си? Не. Добре. Обаче съм потърпевша. Не думай. Да, не съм правила секс за не, пари. Не, някой човек, пея който е правил така с други... Пея в заведението и отивам на една маса и пее, и човек се протяга, ето така. И ми дава парички и аз си ги слагам, нали? Те слагат така около микрофона, да. Не ги гледам. Аз да. Когато пея в клубове до преди, нали, да спра да пея в клубове, винаги съм гледала да забавлявам цялостната публика в клуба, не конкретно не някой, маса. Който дава пари. Да ако някой да. Дава пари, отивам, взимам му парите и му казвам да. Благодаря ти много, не мога да остана при теб, ще се върна след малко. Разбира не съм се. От тия дето да седат при него до откат да му събера всичките пари, абсурд. Виждал съм го. О, криме. Да. Тия бели обувки, па на какво са се приличили? Да, бе, лети. И отивам и той ми слага едни парички в ръката и аз не ги поглеждам и спявам си, защото ме извикаха. Нали, отиди там да поздравиш еди кой си. Да. Изпях една песен, тръгвам обратно към сцената, викам, че колко съм взел, гледам 500 евро. Викам, мали, трябва да се върна за още песни. Да. Аз искам много мраз да взема на хората парите без да си свърша работата, да. Макар че има обратни твърдения за мен, но не е така, те злословят по моя адрес. Да. Винаги ще кажа някой нещо спокойно. Бащата на второто ми дете така твърди. Каза, ти ме обра и не се върна да ми изпееш песните. Това, когато сте се видяли за първи път? Аз сигурно за първи път съм го видяла. Той може би ме е виждал много пъти. Да. И връщам се при този човек да. И казвам, господине, благодаря ви много за това, което сте ми дал, но не мога да остана при вас на масата да пея непрекъснато. Да. Ще дойде след малко, нека да забавлявам и другите гости. Той казва, добре, и ми подава втора банкнота. Взимам я, тръгвам пак към се, още 500 евро. Викам, гледай, какво да, нещо. Другарю. Повъртях, попях, пак отидох при него, задържах 2-3 песни. И той бум, още 500 евро. И бат, 1500 евро. Да, и стои до мен един сервитьор, викам, човек, аз когато съм работил в клубовете, работя с собствениците, с персонала, за мен е важно те да могат да избият моя хонорар, защото не е малък. Абсолютно, трябва да те трябва да изкарат. Гледам каква е консумацията, склонна съм да направя отстъпка, ако виждам, че консумацията ми, това са 30 години опит, разбираш да, ли? Да. И викам на сервитьора, пич, то ще има ли пари да си плати сметка, защото всичко викам, гледай, какво ми даде. Да. И той вика... ти не видиш какво пие, бе, аз и какво пие. И той вика синьо Джони. Тогава разбрах колко е скъпо синьото да. Джони, 1500 лева бутилката, примерно. Да. Тук имахме едно, изпихме го като да. Вода. Аз го пия с мед. От тогава знам за синьото Джони. Нали, той е спокойно, бе, той е баровец. Давай, пей. Да.
Викам, сега колко и да пея, не мога да остана тук дълго време. Казах ти, какви са ми принципите. Да. Взех си тия 1500, дай ми още 500, станаха 2 и аз викам, извинявам се, ако искате ще ви върна, викам парите, но не мога да остана повече на вашата маса. Не, не, вика, да. Задръж ги един въпрос. 50 000 да останеш с мене. Къде? Та вечер. Ама не на масата. Някъде си. На разходка. Аз викам, много си извинявам, ето си ви 2 000 евро. Беше ми приятно. Не, не, вика, задръж ги, само те попитах, няма никакъв проблем, вика, просто попитах. Така че, твърде вероятно, това го има. Това сега, ги изкушава, аз как съм... ти от некоя село дойдеш бутно батково 50 000 и ти казват, айде се разходиме, само си изпия джонито. Не бе, те имат такива хора, да директно си казват, става въпрос за секс. Разбираш ли? Да. Аз предполагам, че той обявил така цифра, защото е знаел, че няма да приема. Да, да, да. Да. Ти представяш, да бях казал, да. Да, да, да. Дай кеш да го видя. Да. Няма шанс. За това смятаме, така, че може би някой се е поддал на такова нещо. Така. Аз го духнах това. А ти да не пушиш, бе? Не, бе. Абе, тука не се пуши. Ще ми се набие в това. Няма такова. Е, тука в изолацията. Моля абе, аз имам вкъщи репетиционна, не се пушиш набива ли? Нищо. Не, китариста ми стори пуши. Стори ми се така. Добре, няма пуши, тука не се пуши. Само да покажа как се прави по клубовете. А, дим машина си донесла. Да, да, да. Тук не се пуши, внимавай, моля те, много. Да. Така че имало това нещо, със сигурност го има и със сигурност не е лъжа, че всяка жена, не е само поп-фолк певицата, но тя е с плюсове, известната жена, търси мъж, който да може да се грижи за нея, финансово обезпечен и в това няма нищо лошо. Така и в природата. Женската лъвица избира по-силния мъжкар, не избира по-слабия. По-силният мъжкар при лъвовете може да я защити прайда, може да я защити нея, може да я дари с поколение. Слабия изчезва. Същото и в живота. Хората спрямо техните потребности, да им задоволи потребностите. Любимия масло на всички, да ги нарани, да ги напои, да има покрив над главата. Чак после идва любовта. Чак после идват целите и духовното. Кажи при някой. При някой. Добре, окей. Защото... пушиш ли бе? Тук не се. Така. Дай само да видим нещо, да питам нещо. Аре, питам. Диджей Дули. Как бе? Айде, войводи! System Forever. Велико. Стоп. Абе, 4-4-2 във Враца ли е снимана? Да. Yes, baby! Yes, baby! Умирам! Това е империал. Умирам! Империал! Империал във Враца. Целият ми първият бум е сниман във Враца, във Врачанския Балкан. Еми, това е Врачанския стадион, това е дискотека Империал. Да. Гледам го това нещо. Си, всичко съм си аз. Това го гледам, защото като малък аз не знам дискотеката как. Какво, що такова, обаче сега гледам като голям и викам, абе, мафак. Това е нашия стадион, гледам, това е нашия Балкан, гледам, брат, тя в Империала, бе. Империала е дискотеката преди Бурканя. В едно село, дето е водеше се Врачанска област от нея години. Да. Така ли? Кое? Да. Еница, близо от Бяла Слатина и Кнежа. Аз съм от Бяла Слатина. Така ли? Бегал там, бе. Слушай сега. Дискотека Империал. Не знам, това е емблематична дискотека за Враца, тя вече я няма. Вече това се казва Суми, както и да е. Няма го. Империал беше велика дискотека. Ще ти кажа една история за Империал. Какво нещо значеше във Враца това, тази дискотека? И факта, че тази песен е там, това е велико. Казвам ти, велико е. Смятай, едното носи енергия на другото. И пред банката съм се снимала във Враца. Пуш ли? Да. тази дискотека, тя се влизаше през едно аварийно стълбище. Това е един гаден бит. Знам го! Няма да го казвам обаче. А те изобщо не се сетят хора. В дискотеката във Враца, там в тази дискотека се влиза през едно аварийно стълбище отвънка. Стълби аварийни. Значи, първи съвет, днес съм го дал и на Дули, наложили ви се да влизате в дискотека през аварийно стълбище, изберете си друга дискотека.